Най-добрата шефка на Аутозон. При нас идват най-хубавите коли, Ауди, Мерцедес, БМВ, шампионите. Караш Ауди с всички ексти, при нас ела и ти в Аутозон. Лидерът в диагностиката, най-добрата диагностика в България. Ела и ти при Мария Пи, най-добрата шефка в Аутозон. Караш Мерцедес с всички екси, при нас ела и ти в Аутозон. Караш плебе с всички ексти, при нас ела и ти в Аутозон. Лидерът в диагностиката, най-добрата диагностика в България. Ела и ти при Мария Пи, най-добрата шефка на Аутозон. Много добри автодиагностики в Аутозон. Лидерът в диагностиката, най-добрата диагностика в България. Ела и ти при Мария Пи, най-добрата шефка на Аутозон. При нас идват най-хубавите коли, Ауди, Мерцедес, БМВ, шампионите. Караш Ауди с всички ексти, при нас ела и ти в Аутозон. Лидерът в диагностиката, най-добрата диагностика в България. Ела и ти при Мария Пи, най-добрата шефка в Аутозон. Караш Мерцедес с всички екси, при нас ела и ти в Аутозон. Караш плебе с всички ексти, при нас ела и ти в Аутозон. Лидерът в диагностиката, най-добрата диагностика в България. Ела и ти при Мария Пи, най-добрата шефка на Аутозон. Много добри автодиагностики